днешната лекция ще направим опит съвсем кратко да обобщим всичко това, за което сме говорили. Определено времето няма да е достатъчно. Посъветваха ме да говоря по-малко и лекциите да бъдат къси, защото интересът на хората бил определено за кратко време и възможността хората да се концентрират е било за по-кратко. И ще спазя този съвет. Но лично аз мисля, че трябва да се говори повече. В рамките на половин час ще бъде добре да обсъждаме те много важни теми. И така, единното познание, единният Бог, видяхме, че това са много интересни концепции и те определено работят. Това е една много древна традиция, която в тази епоха отново ще се прояви. Има едно пророчество от Баба Ванга, която казва дословно: във времената, когато Сирия ще бъде разрушена, ще се прояви най-древното учение. Най-древното учение. И това учение определено е свързано с всичко това, което сме го обсъждали до сега. За да ще използвам за илюстрация една история, която е много интересна, която е следната. Една рускиня, която живее в Париж, решила да тръгне по пътя на духовното търсене. Чувствала, че има духовна празнота и че живота й няма смисъл. Посъветвали да отиде в родината си, при корените си. Тя отива, но не намира човек, който да й помогне. Независимо от това, че срещнала много духовни хора. Но тя самата не е била удовлетворена. Тогава е посъветвали да отиде да потърси първичното познание при шаманите от Тувинска АССР. Тувинска АССР е точно в центъра на Азия. И даже ние имахме щастие да познаваме един шаман от Тувинска АССР, Николай Оржак, който направи няколко посещения в България. Жената се хванала, купила си билети и кацнала в Тува. Там разбрала, че има специална организация на шаманите, срещнала се с тях, но нито един от тези шамани не е успял да й помогне за да познае истината такава, каквато е. Те й казали: ако имаш нещо загубено, ще го намерим. Ако си болна, ще те излекуваме. Но на твоите проблеми има само един човек, който може да ги реши. Дълбоко в тайгата има една шаманка, която живее в уединение. Шаманката Оюн. Отиди там и ще бъдеш възнаградена. И тя намерила шаманката Оюн. Вие знаете тази история, но съм принуден да я повторя. Шаманката Оюн е приела и казала, че трябва да почака необходимия момент, за да поговорят в дълбочина. И тя станала част от ежедневието на шаманката Оюн. Идвали болни, идвали хора за съвет, тя ги приемала, изпращала ги и така оказало се, че шаманката Оюн въобще не води отшелнически начин на живот, а води много социален начин на живот. Независимо, че колибата е била дълбоко в тайгата. Веднъж пристигнала една група разтревожени хора, които поговорили нещо на местния език, което нашата героиня не е разбрала, и след това шаманката Оюн е казвала, че трябва да отидат до едно селце в тайгата, където има нужда тя да го посети. И когато пристигнали в селцето, се оказало, че има един болен човек. Шаманката Оюн
приближива болният, който лежал пред юртата неподвижно и започнал да го обикаля, да напява своите напеви, целебни напеви и накрая шаманката Оюн направила нещо много странно. Тя скочила като гръблива птица точно върху тялото на човека и той изпъшкал от мъка, от болка. При което нашата героиня задава въпроса: какво прави тук? Какво е това невежество? Това е дивотия. Човек е болен, нали? И сега, че душа бере, ами изскочиха отгоре му и му причиниха страдания. При което вече решила да прекрати със своите търсения, нали? И да се откаже да търси по този начин и точно тук. Забелязала, че един старец мълчаливо пушил отстрани и наблюдавал ситуацията. Все пак тя била търсеща жена, решила да попита стареца от какво е бил болен човека. Интересувала се. И попитала стареца. Стареца е погледнал тъжно и казал: той не беше болен, той беше умрял. При което тя изпитала шок. При тези думи, че той не бил болен, а бил умрял. Изведнъж светът се сринал. Целият умствен модел блокирал. Възприятията спрели. Шаманката Оюн не знаела за това нещо. Тя после ѝ казала: почакай още малко, нека се приберем в къщи. Без дума да продумат, се прибрали. Тогава шаманката Оюн ѝ казва: седни, сега вече можем да поговорим за това, което ти търсиш. Целият ви модел на западния свят е абсолютно погрешен. Вие търсите Бога. Никога не може да го намерите така, както го търсите. Първо трябва да намерите себе си, трябва да намерите душата си. На нашия шамански език ти си в ситуацията, когато ние ги наричаме тези хора изгубили душата си, изгубили себе си. Живееш в един луксозен свят, твоите нужди са задоволени, облича се красиво, храни се изискано, но всъщност ти си загубила душата си. В този лукс, в тези удобства, а тук, в тази естествена среда, хората не са загубили естественото. Те осъзнават своята душевност, знаят какво е душа. Първо трябва човек да намери душата си и тъй като душата е единна с Бога и тя е част от Бога, и само тя може да познае Бога. Ако разгледаме по-дълбоко нещата, от гледна точка на древните майстори, ние не виждаме противоречие. Но ние говорихме за това, че имаме един цялостен аз, който включва и тялото, и физическия ум, и всички други тела, и всички други видови ум, астрален, каузален, които в цялостност трябва да ги познаем, трябва да ги приемем, а не да ги отхвърляме. Да ги усъвършенстваме, защото душата ни е съвършена. Тя няма нужда от усъвършенстване. Душата на всеки един човек, на най-големия грешник, е съвършена. Съвършена е. Това, че той играе определена роля в това интересно творение, това не унищожава неговата душа. Той по същност е единосъщен с Бога. Къде е огромният проблем? Къде е разликата? Това, че хората не развиват този потенциал, който е даден от Бога. Бог е определил определено да се развиваме плавно и последователно, без да правим огромни скокове. Да развиваме всичко това, което е дадено, да го извисим до нивото на божественото. Така че физическият свят не бива да се отхвърля като илюзорен. Нито един свят не е илюзорен. Те са реални. Това са реални светове. Имаме вечност
имаме реални светове. Реални светове, които не бива да ги наричаме илюзорни, защото това означава, че грешим, че сме невежи. Трябва да уважаваме всяко едно същество и да разберем, че то е реално, то не е илюзорно. То си има своето място, има си неговото съществуване има своя смисъл. Ако ние се опитаме да прескочим този еволюционен модел, който е заложен в самото творение, и да се опитаме направо да станем духовни, като пренебрегнем или като се опитаме да избегнем своето материално, физическо усъвършенстване, своето емоционално усъвършенстване, своето духовно усъвършенстване, ние губим. И отново ще бъдем връщани в началото и да почнем своята еволюция по правилния начин. Единното знание включва цялостното развитие на личността. И затова се получава това парадоксално състояние. Имаме изявени светци, големи учители, а всъщност човечеството тъне в едно невежество. Имаме изключителни религии с страхотни материални обекти, църкви, синагоги, с храмове най-различни, богато украсени, позлатени, даже с статуи от чисто злато има. Имаме невероятно количество имоти, които принадлежат на тия църкви или религиозни общества. А реално нямаме истинска, духовна и цялостна еволюция. Има една несправедливост, има царува невежество, силните потискат слабите, умните използват глупавите. Вместо да силният човек да закриля слабия, а умният да помага на невежия да се развива, има точно обратното. Така както са го казали Маркс и Енгелс. Експлоатация. Тя може да бъде по-груба или по-финна. Цялостното развитие на човека включва цялостното развитие на човечеството. Самото общество трябва да се развие по правилен начин. Това ще протече в продължение на 300 години. Когато ви говоря от тази гледна точка, трябва да ви кажа, че тя не е лична, тя не е моя лична. Минах един дълъг път на еволюция и обучение в вътрешните светове. Някой ден ще разкажа и за това. И когато ми беше казано, че ще продължи 300 години този преход, на мен ми се видя твърде много и бих пожелал, както всеки един от вас, да продължи този преход по-бързо и по-динамично. Но сега разбирам, че преходът наистина трябва да продължи тези 300 години и той трябва да бъде плавен и спокоен. Не е възможно хората да се откажат от своите концепции, разбирания, знания, философии за такъв кратък период. Виждате, религиите, държавите, различните социални структури не са на висотата на това, което изисква обикновената хуманност. Те не са и на висотата на нуждите на това време, което живеем. Тотално всичко има нужда от ревизия и от промяна. И тази промяна трябва да почне не чрез създаване на ново учение или с нови организации, така както следя в форумите, как се обсъжда, че трябва да се направи еди каква организация, трябва да обединение. Не, трябва да обединим своя аз, трябва да познаем цялостно своето същество. И когато персонално ние се развием, ние ще отдадем необходимата енергия, необходимата любов, знание, мъдрост, толерантност, съчувствие, състрадание на това, което, на светът, който се намира около нас. И тогава няма да има нужда от храмове, няма да има нужда от организации, човек няма нужда да бяга в уединение в някакви пещери, в някакви ашрами. Ние ще можем да създадем действителност, реално едно искрено, хуманно общество, там където ние живеем, там където ние работим, там където е нашето семейство, там където сме родени.
Всичко това, което до сега се е случвало в историята на човечеството, се е повтаряло по един или друг начин. И това древно знание тепърва ще се прояви, но не изведнъж, а съобразно нуждите и търсенията на хората. Това, което ни предстои, е да се усъвършенстваме в този дух на единния Бог и на единното знание. Бих могъл да говоря още много повече, но това ще го оставим за друго време и за този период, когато хората съвсем искрено искат да разберат това познание, това учение, тази практика, защото това не е една теория. Тук трябва да има и деяние. По делата ще познаем един човек. За сега има интерес, но този интерес ще трябва да прерасне в интензивен интерес и в прилагане на това знание. Не се ли прилага едно знание, то не може да работи. Но процесът протича по последния начин. Хората трябва да бъдат информирани. Трябва да има информация. Информацията, ако хората бъдат известени или оглашени, както казват богомилите, хората, които търсят, трябва да знаят за това, което ние живеем, ние говорим, ние мислим и присъздаваме. След това информацията ще се превърне в знание, тогава, когато направим усилие да разберем това послание. Знание. И след това знанието трябва да се превърне в действие. И само тогава се получава състоянието мъдрост. И когато мъдростта еволюира и започне да отдава на хората, на пространството, на всеки, който търси безусловно това, което е постигнал, тогава мъдростта вече се превръща в истинска, чиста духовност. Ето това е. Благодаря за вниманието.